Българи от различни краища на страната се стекоха на площад 20 април в Копривщица, за да отбележат националния ни празник и отдадат почет към величавия подвиг на жертвите за свободата на България. Събитието беше открито от училищния духов оркестър с ръководител Николай Иванов с изпълнението на химна на Република България и почетно построение отряд от членове на клубовете Традиция от Копривщица и други райони на страната. Почетно построение отряд беше поздравен от кмета на града Мария Тороманова, съпроводена от председателя на местния клуб Донко Мрънков. На паметника Косница, издигнат в памет на героите и жертвите на априлското въстание, бяха положени венци и цветя от политически партии и институции. Кметът на града поздрави присъстващите на площада по случай националния празник. В словото си тя отбеляза дългия път към свободата през книжовниците, будителите и заветите на Раковски, Ботев, Левски. Напомни значението на априлското въстание, което отеква из цяла Европа, за да се стигне до освободителната война, която връща отново България на картата на Европа. Учениците от средно училище Любен Каравелов, Кунка Якова и Цветко Мавродиев изпълниха стихотворението «Шипка» на дядо Вазов. На площада бяха представени сцени от спектакъла «Копривщица свободна», който пресъздава сцени от преминаването на руските войски през Копривщица. Децата от детска градина Евлампия Векилова представиха рецитал по темата, а самодейните групи на читалище Хаджи Ненчо Палавеев обогатиха програмата с песни за Копривщица и спектакъл, подготвен от ръководителката на детската и юношеска група по танци Димитрина Урашъкова под звуците на химна на Копривщица. Тържествената програма продължи със спектакъла «Рубия», но гостуващия детски танцов състав «Средногорие» с ръководител Сабина Делова и изпълнение на народни песни и танци. Програмата завърши със всенародно веселие. Празникът в града беше уважен от депутатите Валентин Тончев и Иван Ченчев.